с успешните българи. 25 истории в памет на легендарния актьор и преподавател Стефан Данаилов са събрани в сборника «Колко е лесно да бъдеш обичан». Идеята за книгата е на Ива Папазова, която също пази спомени от любимия си учител. Вижте. В ръцете си държиш една книга, която със сигурност ще бъде доста интересна за всеки от нас. Всъщност, откъде се роди идеята и какво има в нея? Ами, надявам се да бъде интересна. Идеята се роди след като мой професор Стефан Данаилов почина, защото аз също съм била негова студентка. И книгата е с 25 истории от учениците на Стефан Данаилов. Както всички знаете, той е преподавал в НАТФИС, в Националната академия за филмово и театрално изкуство, повече от 20 години, може би. И някакси исках тези уроци да се запазят и всъщност се оказа, че това не са само уроци по актьорско майсторство, това са уроци и за живота. Коя история така най-много те грабна? Сигурно всичките са по някакъв начин много докосващи за теб, тъй като лично го познаваш, но коя можем да отличим? Ами, понеже на мен всички са ми наистина много любими и сме ги работили заедно с Александра Александрова, която е редактор на сборника с разкази. Може би една от най-любимите ми е на, така ме докосна лично мен, на Иван Юруков, който е... Историята е много, много истинска, много лична. Допускани до един такъв негов много личен момент с Стефан Данаилов, когато са завършвали една прегръдка в един тесен коридор. Така няма да издавам повече, че да може да им стане интересно на читателите и да искат да си я прочитат сами като усещане, да видим дали ще са на същото мнение. Друга много интересна история ми беше на Сен-Блатечки, когато по времето на 90-те години, по времето на протестите, Стефан Данаилов им носи на неговите студенти, които протестират против неговата партия, им носи луканки, касетки с домати и въпреки това им казва: деца, не ходете гладни на площада, ето хапнете, да имате сили да протестирате. И днес на това големите хора според мен могат да го направят, въпреки че е член на тази партия. Според теб, на какво се дължи това, че всички от вас, които сте се докоснали така за по-дълъг период до Стефан Данаилов, пазите някаква голяма любов към този човек? Ами аз много съм си мислила за това и смятам, че се дължи на това, че той преди всичко правеше да се чувстваш около него, сякаш е постоянен празник. Имаше такова присъствие, като виждаш го, имаш чувството, че днеска е празник. Той е най-обикновен ден, но той създаваше такава ситуация, празнична, празнична атмосфера, защото беше много лек и много обичаше да празнува живота, обичаше да се наслаждава на малките неща в живота. Дори като ти каже, моето момиче мен, примерно, много често ме изпращаше за кафе долу до клекшопа, иди ми вземи едно кафенце с мляко. И той така ти го казва, че си викаше, гледай колко е готино, па човек да си вземе сутрин кафенце с мляко, да се усмихне, да се наслади, да знае, че сега ще има час по актьорско. И умееш така вкусно да сервира живота на учениците си, да ги накара да го обичат. Защо ти се иска посланията, които носят всички тези хора, да продължат напред към хората? Ами защото ми струва, че всички негови студенти са били част от нещо много специално и знам, че със сигурност ще има още много хора, които ще искат да кандидатстват в НАТВИС, да се занимават с тази професия. За съжаление няма да могат да се докоснат точно до него и това някак си мисля, че ще стане с тази книга. Какво е посланието, което ти помниш и носиш със себе си винаги за вашия учител? Винаги ми е било много трудно да формулирам заглавия, послания, но мисля, че в книгата съм написала, че той ни научи на живот и на обичане. Тук основният лайтмотив, още тече премиерата на книгата, е, че това, че е голям актьор, всички го знаем, но преди всичко е голям човек. И той имаше някаква такава незаменима харизма, която имам чувство, че не съм срещала в никой друг човек. Ти като човек, когато седнеш да пишеш или да правиш някакъв твой проект, какво правиш преди да се отдадеш изцяло? Как се отпускаш? Не знам. Ако тръгна да пиша нещо, тръгвам да го пиша, защото то напира да излезе. Със сигурност нямам ритуал, който правя преди това. Просто сядам и написвам. Случва ли ти да се будиш с някоя штура идея?
Е, това е най-големия проблем, че най-хубавите идеи при мен идват сутрин в оня крехкия сън, може би 4, 5, 6, нещо такова. И дълго време изпусках идеи, нали? Измисляш нещо в просъница, казваш си, о, това ще го запомня. И не го записваш, домързявате да се разбудиш за такова. И на сутринта го няма тотално. Много-много хубави неща изгубих в съня си. Но вече имам химикал и лист. И така гледам да не ме домързява. Кое от учителя, което си взела, си ти е помогнало в живота да бъдеш, както ти каза, повече човек? Ми, той така ни даде една топлота и добро, много добър човек. И наистина ни направи да сме над нещата, да сме щедри. Но още взето да ти кажа честно, самочувствието, с, както някой каза тук на нашите фанелки отзад, пише Стефан Данаилов, това самочувствие, което той ни е дал, мисля, че изкарах най-големия късмет в живота си да го срещна. И не мога, то не мога да се опише това присъствие. Дори сега, когато го няма, той винаги си присъства. Много ми липсва. Всъщност човек, когато е уверен в себе си, би било хубаво да има самочувствие. Е, тя увереността докарва самочувствието. Преди това е крехко положението. Било е. Било е крехко и при мен много-много години. Всъщност самочувствието идва с някакви постижения, когато почва ти се получават разни неща и си викаш, е, верно, аз мога. И така.